Пострадалите от наводненията в карловските села Богдан, Каравелово и Слатина продължават да разчистват тоновете кал и дървета, донесени от водната стихия. В неделя багерите извадиха 30 коли от коритото на близката река. Те са били отнесени на километри от село Каравелово. Там са разчистени основните улици, за да може да се осигури достъп до всички засегнати къщи. В горната част на селото обаче все още не може да се стигне нормално. Военните продължават работата си по разчистването. Предстои направата на нов план, по който да се тръгне от единия край на селата и да се действа поетапно до приключването, като прогнозите са за още около месец работа. Продължават усилията и за разчистването и укрепването на речните корита. На някои места наносите достигат до 4 метра височина и ако не бъдат отстранени, има опасност при нов проливен дъжд селата отново да бъдат наводнени. Предстои масирана дезинфекция на улици, обществени сгради и частни дворове, за да не се допусне разпространение на заразни болести. Водата в цялата община Карлово остава негодна за пиене и готвене, употребата е позволена само за битови нужди. Електрозахранването е възстановено почти навсякъде, а екипи на ВиК работят за възстановяване на водоснабдяването. Проблемът, който се очертава като най-сериозен в село Богдан, са големите и тежки аварии на ВиК мрежата. Работи се усилено, но ситуацията е сериозна. В Слатина пък има нужда от тежки машини. По думите на кмета, все още има 4 къщи, които се наводняват заради високото ниво на реката. Отново мръсен въздух в Димитровград, отчетени са рекордни стойности през последните дни. Това е наложило и временното спиране на ТЕЦ Марица изток 3, който е сочен за основен замърсител. Стойността на серния диоксид в събота е била над 2000 единици. Много от хората в града са се оплаквали от затруднено дишане и остра миризма на сяра. Директорът на РИОСВ Хасково допълни по темата, че в следобедните часове на събота на топлоелектрическата централа Марица 3 е издадено предписание за прекратяване на дейността за 48 часа. Основание за исканата мярка е член 73 от Закона за енергетиката и установени нарушения на екологичното законодателство по Закона за опазване на околната среда. Писмо е изпратено и до електроенергийния системен оператор за незабавно разпореждане за прекъсване на производството на електрическа енергия, уточняват още в съобщението си от РИОСВ Хасково. Отпада задължителният преглед за психологическа годност на шофьорите на автобуси, камиони и таксиметрови автомобили. Той е задължителен да се преминава на всеки 3 години. Предложението на Министерството на транспорта е психопреглед да се преминава само от шофьорите, които са загубили книжката си или са уличени в управление в нетрезво състояние. Проектопромените са в наредбата за изискванията за психологическа годност и са подписани от заместник министър на транспорта Николай Найденов. Те се правят по искане на бизнеса, пише в мотивите си заместник министърът. В тях се изтъква още, че при психопрегледите се открива много малък процент – 0,1 шофьори с психични отклонения, но не става ясно дали това се дължи на формалното провеждане на тези прегледи или наистина има толкова малко водачи, които не отговарят на изискванията. Статистиката показва, че за периода 1 януари 2021-31 декември 2021 са регистрирани 72 077 психологически изследвания на 70 797 водачи на територията на цялата страна. Общият брой лица, на които през 2021 не е издадено удостоверение за психологическа годност е 73, което представлява 0,1% от подложените през 2021 на психологическо изследване водачи. Видно от посочените данни, за значителна част от изследваните водачи психологическото изследване не регистрира данни водача да представлява потенциална опасност за движението по пътищата. Според заместник министъра на транспорта, нямало причини да се предполага, че да шофираш превозно средство в обществения транспорт поражда конкретни рискове за пътната безопасност, че да бъдат подлагани периодично на психологическо изследване водачите, които извършват такива дейности. Освен това, периодичният преглед представлява допълнителна административна тежест за водачите и превозвачите, без да води до значително повишаване на пътната безопасност, смята още заместник министър Николай Найденов.
През изминалия ден са хванати общо 35 шофьори, качили се зад вулана след употреба на алкохол. 23 от тях са шофирали след употреба на алкохол от 0,5 до 1,2 промила, 12 с над 1,2 на 1000, а 4 са отказали да бъдат тествани. 17 души са заловени да шофират по въздействието на наркотици. Това показват междинните резултати от специализираната полицейска операция за спазване на закона за движението по пътищата. Проверени са 7683 моторни превозни средства. Извършен е контрол на 9885 водачи и пътници. Съставени са 2014 фиша и 668 акта за установени административни нарушения. От обобщените данни по метода или линеен контрол са проверени общо 1608 коли и 1985 водачи и пътници. За установени нарушения са съставени 488 фиша. Проверени са 5 водачи, управлявали след употреба на алкохол до 1,2 промила, а други 3 с 1,2 промила. 10 са засечени да шофират под въздействие на наркотични вещества или техни аналози. 98% от училищата и детските градини са готови за новия отоплителен сезон, съобщиха от пресцентъра на МОН. Това стана ясно по време на заседание на отрасовия съвет за тристранно сътрудничество в областта на средното образование. Учебната година ще стартира присъствено, но има готовност за преминаване в обучение от разстояние в електронна среда при необходимост. Всички учебни заведения са осигурили дезинфектанти и топла вода. Предприяти са и допълнителни мерки за намаляване на риска от инфекции. Всички директори на училища са осигурили и медицинска грижа за децата и учениците. 46 училища и детски градини ще открият учебната година в друга сграда. На прага на новата учебна година притесненията за това как ще протече тя стават все по-осезаеми за директори, учители, родители и ученици. Училищата в малките населени места и досега трудно се справяха с делегираните бюджети, а сега с високите цени за отопление това ще става все по-трудно на места и невъзможно. Липсата на средства ще задълбочи досега съществуващите порочни практики в класните стаи, каза учителят Явор Хаджиев в предаването Гледна точка. Тъй като 70% от финансирането е на основа бройка ученик, много училища се притесняват от това да прилагат правилата твърде строго и да търсят отговорност до край на родители и на ученици. И в този процес учениците спират да идват така както би трябвало, толкова често, нали? Разбира се, има и социални фактори, които влияят на това, като детски труд, ранни бракове. Това, разбира се, училището само не може да пребори. Но да, определено това, че финансирането зависи до толкова голяма степен от броя ученици, води, не смея да кажа много, но може би значителна част от училищата в България да правят някои неща, с които не се чувстват комфортно, но са нужни, за да скълъпят, така да кажем, бюджета за училището. Тоест, учителят влиза в клас, вижда, че ученика отсъства и въпреки това няма неизменено отсъствие. Случва се, да, за съжаление, продължава да се случва. Като положителни практики в последните години, младият учител изтъкна по-улеснения достъп до учебни материали за учениците. На този фон миналата седмица Диан Стаматов, председател на Съюза на работодателите в системата на народната просвета и директор на 119-то училище в София, изрази мнение, че към момента има средства за увеличение на заплатите от 1 септември с 5% на учителите и 4% на непедагогическия персонал. Предвидени са и около 20% увеличение за издръжката за гориво и електроенергия. Тези 20% обаче биха стигнали, ако няма рязък скок на цената на тока и парното до края на годината. Тук обаче говорим за онези образователни институции, в които те са на парно и на ток. Тези, които са на газ и на други източници, няма да могат да се справят с тези средства, допълва Стаматов. Служебният министър на образованието Сашо Пенов увери, че институциите правят всичко възможно да се осигури необходимото отопление и да се гарантира максимално присъствено обучение при минимален риск за здравето на ученици и учители. Един през друг директорите се оплакват от бавната и постоянно сриваща се електронна система на Министерството на образованието, в която трябва да се попълва голям обем данни преди началото на учебната година. Някои от тях виждат дори умисъл и настояват да бъде потърсена отговорност от виновните за тази ситуация. Става въпрос за новата национална електронна информационна система за предучилищното и училищното образование,
която заработи през януари 2022 година. Тя е вътрешна за МОН система, но е и за цялата образователна система. В нея директорите трябва да въведат цялата информация от подопечените им училища. Брой ученици, информация за родителите им, за среда на живот, информация за уроци, лекторски часове, както и нормативи на учителите. От националната електронна система информацията попада в електронните дневници, с които от тази учебна 2022-2023 година трябва да заработят всички учебни заведения. 10 мигранти, незаконно преминали границата на България, са се признали за виновни за извършеното от тях престъпление от наказателния кодекс. На 9 септември органите на реда са установили група чуждестранни граждани от Палестина и Судан в район на Кюстендил. Всичките са задържани и привлечени в качеството на обвиняеми. В хода на водените досъдебни производства между защитата на обвиняемите и районната прокуратура Кюстендил са постигнати споразумения, които съдът е одобрил. Наложените им наказания са по 3 месеца лишаване от свобода, с 3-годишен изпитателен срок и глоби в размер на по 100 лева. Определенията на съда имат последиците на влезли в сила присъди. През последното денонощие у нас са поставени 19 дози ваксини срещу COVID-19. Общият брой на хората с завършен вакцинационен цикъл вече е 2 милиона 70 322. Новите случаи са 165. Положителни са 14,3% от направените 1157 теста. Това показват данните на единния информационен портал. Най-много са новозаразените в София 57, следва Варна с 12 новоинфектирани. В болница се лекуват 627 души, 35 пациенти са в интензивно отделение. Като излекувани за 24 часа са отчетени 47 души, няма починали пациенти. Във всички европейски държави с изключение на Естония съществуват и двата варианта на хартиена и електронна рецепта в здравеопазването. Това каза по време на пресконференция председателя на Българския лекарски съюз. Той посочи, че в страни като Дания, Норвегия, Финландия, Франция и Швеция, в които съществуват и двата варианта на рецепта, са достигнали почти 90% използваемост на електронните такива. Председателят на Българския лекарски съюз подчерта още, че 90% от лекарите са на мнение, че трябва да останат и двата вида рецепти. И настоя, че българските пациенти следва да бъдат третирани като европейските. Показателен за ограничаването на правата на българските пациенти е фактът, че един чужденец ще може да си купи предписаните му медикаменти с хартия на рецепта от българска аптека, докато българският не. От Съюза изразиха очудването си, че електронната рецепта не е въведена по отношение на жълтите и зелени такива, които изисквали много по-строг контрол и проследяемост, тъй като касаят медикаменти с риск от пристрастяване. От 12 до 20 септември Държавен фонд Земеделие приема документи от лозаровинари, които кандидатстват за финансова помощ за инвестиции в предприятията си. Допустимите за финансиране дейности по мярката са закупуването на нови машини и строително-монтажни работи по изграждане на сгради, предназначени за производство и съхранение на вино. Максималният размер на допустимите разходи за един кандидат за целия програмен период е 2 милиона евро, като европейското финансиране по подадените проекти за микро, малки и средни предприятия е до 50% от общата стойност. Информацията е от Държавен фонд Земеделие. Стартът на футболния сезон на окръжната група беше даден в Кабено, а първият матч бе между местния отбор и този на Царево. Преди срещата състезатели от футболен клуб Кабено подариха шампионската си купа, извоювана в предходния сезон, на кмета Желю Вардунски. Да сте живи и здрави, ви, семействата ви, и да сме винаги така един отбор, колектив. Футболът е колективен спорт и предполага колективизъм и уважение към другите. И ние ви уважаваме и благодаря за първото място миналата година. Цяло Камено се гордее с вас. Благодаря. Я първо един медал, защото без вашите усилия нашия труд няма да се възнагради. Тая купа е специален поздрав от целия отбор за вас, да се сложите на видно място в кабинета и да се сещате за успеха, който постигнахме ние. 2022. Бъдете сигурно, че има.
Посланието на футболистите с този жест е всеки, който влезе в кабинета на кмета, да се гордее с победата на тима. Футболът в Камено винаги е бил на почет. Благодарение на всички кметове, на всички общински ръководства, общински съвет, председатели на общински съвет, всички общински съветници винаги са помагали на Камено. И благодарение на тях сме изградили тази прекрасна база. Предполагам, виждате, имаме нова поливна система, имаме нови съблекални. Пистата е току-що направена, чисто нова е. Всичко е, както се казва, всичко ни е сложено на типсия, от нас се остава да се потрудим и да дадем всичко от себе си. В Камено се грижат и за бъдещето на футбола. В момента има сформирана детска група от 20-тина деца на възраст между 6 и 8 години. За тях абсолютно всичко е безплатно. Тренировъчен процес, екип и транспорт. От тях се иска да обичат спорта. Шестима доброволци от Сливен помогнаха на пострадали при наводнението в село Богдан. Те се отзоваха на молба от Сдружението на общините в България, изпратена до община Сливен за осигуряване на доброволци. Мъжете са от доброволното формирование Грамадите. В събота те са пристигнали в село Богдан и са потърсили съдействие от кмета да ги насочи къде и с какво могат да помогнат. През целия ден са почиствали кал, паднали дървета и са извадили джип, заринат от предошлата тиня. Голяма трагедия е сполетяла жителите на селото. Има нужда от много хора и техника. Добре, че има млади хора, които помагат, но държавата не се ли намеси сериозно, много бавно ще се оправят нещата, казва Димитър Петков от формирование Грамадите, който е и кмет на сливенското село Глушник. Заедно с него са помагали Цветан Тенев, Христо Христов, Вичо Пенков, Иван Петров и Станислав Желясков. Кметът Стефан Радев изказа благодарност на шестимата мъже за бързата реакция след призива на община Сливен. Според него, хора като тях носят надежда за изпадналите в трудна ситуация, но обществото има нужда от пример, който да проправи път за още повече човечност и състрадателност, добавя той. Осем силни мъже демонстрираха атрактивно уменията си в благотворително стронгмен състезание, което се състоя в неделя в центъра на Камено. То бе в подкрепа на 6-годишната Даная от същия град. В това време се състоя и базар, като средствата също бяха предназначени за малкото момиченце. Искам да благодаря за инициативата, която предприемат тези момчета, за едно каменовско дете, което ние сме уважаваме, винаги сме помагали кой каквото може, знам. Но сме длъжни да бъдем солидарни, длъжни сме да помагаме, да бъдем добри хора. И ви призовавам, дайте своя дан за това дете, то заслужава, родителите му го заслужават. Бъдете добри, вярвайте в хората, вярвайте, вижте тези момчета, които са си отделили време, всичко за една много добра кауза. Нека да бъдат повече такива добри каузите. Нека да говорим само за хубави неща и да бъдем човеци с главно ча. Шестгодишната Даная се нуждае от процедура по вливане на стволови клетки и провеждането на месечни терапии, за да се върне отново към живота. Състоянието на детето се влошава рязко след поставяне на ваксина от задължителния имунизационен календар. Момиченцето губи вербалните си възможности. Установено е, че ваксината е засегнала речевия център и центъра за разбиране в мозъка. За тези, които имат желание да помогнат, но не са присъствали на състезанието, това са начините да го направят.